zrobić. Даже мога малко тежест да се придам след приказките. Как съм се навил от раз да дойда на лекцията, бо иди съм цял ден вкъщи. И понеже боядисването е монотонна работа, скучна, въпреки че и професионалист би ме опровергал, защото във всяка работа може да се намери нещо есенциално. И докато боядисват, доста мисли дойдоха във връзка с този днешния ден. Защото първо вчера без много-много да мисля, се съгласих с теб и каза да споделиш своя опит, това, което в твоя живот се е случило и се е развивало, за да се стигне до това нещо, да имам тези курсове по хранене на основата на йогата. Моят живот е, бих го определил като нескучен. За мен, за някого може и да е скучен. И тази работа с споделянето на неща от собствения си живот, мисля, че е доста капризно нещо, защото е малко като нож с две остриета. Но пък отчитайки това, че споделянето е в същността на нашия живот, ако помислите ние от какво живеем всъщност. Общувайки с другите, смисъла на нашето общуване е споделяне. И може би само до някъде егоистичната ни природа ни пречи да правим такова споделяне. Тоест, когато вчера сте ти казали, че дойдеш и това нещо ми мина през главата. Хубаво е да се включи в този процес на споделяне, защото моето его е твърде силно и дай още един шамар да му ударя. Хората, които ме познават, сигурно ще кажат, да. Така толкова много неща раздавам на другите във време на курса, че чак да съм егоист, обаче съм такъв. Всъщност всички сме такива. Кой е повече, кой е по-малко. И точно по тази причина, че това със споделянето е голямо изкуство, на което човек трябва да се научи. Преди, може би, 7 години вече, както върви курса, аз съм бижутер. И най-неочаквано за мен, нещата се извъртяха така, че онова, което беше в моя начин на живот, т.е. което всеки ден се случваше, като занимание с йога, практиките, като четене на книги, слушане на музика, точно определена, като приготвяне на храна, като изследване на този процес хранене, като мои лични интереси за себе си. Защото това си е егоистичен подход, да се грижа за себе си твърде силно. И това, че някой прояви интерес към моя начин на живот, не беше доста странно. И кой ще се интересува от това, какво аз правя в своето ежедневие? По тази причина курсът тръгна в началото малко по-кулинарно ориентиран, т.е. споделяне на рецепти, не толкова на умни неща. Обаче се оказва във времето, че хората предпочитат да се увеличи този дял на умните неща. И тогава започнах да разбирам, че това нещо споделянето е много важно. Понякога не си даваме сметка, че другите имат нужда от нас. И процесът е двустранен. Другия трябва да го заяви, а ти трябва да откликнеш. Това е малко като с приемането и подаряването. И подаряването нека се счита като по-лесната част от нещата, защото и вътре от сърцето, най-добрия случай, правиш подарък. А приемането на подарък е точно толкова важно, колкото и даването на подарък. Така че този процес е двустранен и равностранен, бих казал. Но това са такива едни прозрения горе-долу от сегашно време, т.е. доста късни за моята възраст. А като настройка, настроение на
така по-млади години, наистина, тия неща не съм ги разбирал и съм живял сам за себе си. Като казах, че моят живот е нескучен, имам предвид това, че не толкова заради никакви лични драми и филми, а заради това, че съм променял своите възгледи доста. И винаги при тази промяна е имало нещо вътре в мен, което ме кара да избирам някаква посока, по-генерално, без да е конкретна. И тази посока винаги е била на изток. Не знам защо, т.е. не съм уверен, че точно заради това, но на Запад не съм имал интереси. Т.е. западната култура може да представлява чисто такъв естетически интерес, там архитектури, музика и така нататък, но до толкова. А щом като стане дума за изтока, без значение кой, винаги нещо е трепало в мен, колкото и да е банален този израз. Но е така. И може би част от цялата работа е това, че съм роден не в България, въпреки че моите родители са българи, но съм роден в най-южната точка на Казахстан, там където започва Узбекистан. Тоест, тая територия там, която се занимава с религии, суфи, знае, че от Бухара, Самарканд, Ташкент, целият този регион, нататък е суфи регион. Значи нещо съм прихванал явно, затова че съм се родил там и явно не случайно там съм се родил. И затова още от малък, когато нещо свързано с истината се появяваше там на екрана на телевизора и аз се окопам и гледам. Всичките тези такива вътрешни наклонности и тенденции много лесно възприеха някакви такива първи, би го казал, гърчения в йога, защото съвсем малък като дете в шкафа на чичо ми е забита една книжка, даже не знам, може би няма и да я позная сега, ако я видя. По някакви смъртни спомени, може би чешки автор, или жена, или мъж, не съм много сигурен. И бях силно привлечен от това, как хората там на снимките вземат някакви странни пози и че това нещо имало много силно влияние върху теб и аз реших да експериментирам. Когато се е занимавал с йога, веднага се сети, че тази работа не става така. Тоест, моят ентузиазъм бързо беше прекъшен, заради това, че не мога да правя нищо. Въпреки, че като дете всеки гъпка. Но аз чаках резултат. Правя нещо и чакам да ми се случи нещо. Какво ми се случва? Следва разочарование. И така, отметнах йогата, отпадна сама по себе си. В следващи години, по-зрели, когато вече бях добре оформен младеж с нормални навици да пие, да пуша, да се занимава с разни експерименти в различни области. И идва един момент, когато и някакси писва, т.е. започва да става познато. Една повторяемост, която вече не е интересна. И тогава един мой приятел, за мен се става един от най-добрите философи, които познавам. В същото време, може би е единственият човек, който едновременно, лично по разрешението на Александър Фол, тогава като министър на образованието, му е дал окей да учи едновременно и художествената академия и философия в университета. И той като ми гледа как само чета и само го бутвам да дискутираме разни работи, му писне и вика: що не отиде да занимаваш йога практически? Стига си говорил за тия работи, стига сме ги търчили, защото това е толкова ограничително и говоренето е с една определена позиция и си има своите граници. Ако искаш наистина да разбереш как стоят нещата, ти вели се занимаваш. По мое време това беше Венци Евтимов. Може би имало и други, но той беше най-популярният. И това е проектът на 87-ма година, отивал в салона на Венци Евтимов. Това беше една зала при хладилник там, където завода за бъде помнище. И първото, което ме изуми, беше огромното количество хора.
всякакви. Малки, възрастни, деца. И си казах, не може да бъде. И толкова народ да се интересува от това нещо. И беше много ентусиазиращо. Това подейства много подкрепещо. Цялата тази атмосфера и среда. Разбира се, личността на Венци Активов по това време. И с огромно желание пак, и в кавички, започна да се занимава с яда. Много лесно, много така, по естествен начин дойдоха тези ограничения, които изискват за успешната практика в йода. Който познава Венци Активов, знае, че това е така малко по-рязък. И в моя случай беше приемливо тази рязко, защото той каза, ако искаш да имаш успешна практика, прекрати с месо, алкохол, цигари, кафе и готово. И аз го направих. Обикновено не се препоръчва такова рязко преминаване от един начин на живот на друг, но аз мисля, че по-добре да бъде рязко. Защото има един такъв момент. Когато човек си постави цел и я постигне, това дава много енергия, това дава заряд. В този смисъл, в духовните практики има така наречените обети или отречения или някакви аскези. И те не са просто така, защото там да го мъчне човек с нещо. А това е с много дълбок смисъл. Всеки обект, всяка аскеза, когато бъде овладян, когато бъде постигната, дава допълнителна енергия. Тази енергия естествено се завърта в теб отново и ти дава сила да приемеш друго отречение, друга аскеза, друг обект. И така полека-полека напредваш в практиката. Така че за мен това не се яви като аскеза, защото толкова бях ентусиазиран, че не беше никакъв проблем, т.е. не се наложи да полагам усилия. И когато в последствие приятели викат, ей, ти имаш страшна воля, как така отказа от раз и алкохола, и цигарите, и месото, и аз не мога да се разбера, защото това не ми е коствало никакви усилия. Може би моят случай е по-рядък. Хората обикновено се мъчат с това да се откажат от своите вредни навици. И тук на място да вметна нещо такова. Според философията на Аюрведа, такива неща като обвързаности с вредни навици, да кажем, са по-скоро заболяване на финото ни тяло, което е комплекс от ум и разум, т.е. мама майкоша и гигиена майкоша. Това означава, че щом заболяването на такова ниво, всякакви други подходи на по-ниско ниво няма да дадат резултат. Тоест, при наркомания, при алкохолизъм, при такива зависимости, използването на по-ниско ниво средства, т.е. това са билки, лекарства, мазила и така нататък, те няма да дадат резултат. Единствен резултат може да даде нещо, което съответства на това ниво, а на това ниво съответства, как го наричаме, понятието реч, звуковата вибрация. За нас звуковата вибрация е речта, защото това е нещо, с което комуникираме. Но всъщност звукова вибрация може в случая да бъде всякаква друга. Може да бъде мантра, може да бъде камбанен звън, което между другото е много силно средство за прогонване на лошотиите, камбанчета, камбанки, звънчета, камбани извън. На фино ниво те създават непоносима, нетърпима енергия за да го кажем, негативните същества в фина форма, които са около нас. Ако погледнете, във всяка религия го има това с камбаните и звънчета. Трябва да се върна към същината на темата. В случая речта дошла от правилния човек, в моя случай Венци Евтимов, е била достатъчно, за да може аз да приема една такава сложна формула, да се откажа до сегашния си начин на живот толкова рязко
и без да страдам от цялата тази работа. Признавам се, че имаше един малък момент, може би около 2 месеца на пауза, тъй като моята практика по йога не ми даде новите усещания по-ясно. Чувствах липсата на нещо, т.е. някакъв момент на неудовлетвореност, защото все пак получаваш наслада от едни неща, махаш ги, а насреща не идва нищо. И такава една пауза, такъв един лек вакуум, може да се окаже и опасен, ако нивото на ентусиазираност не е толкова силно. И в такъв случай, ако някой реши да направи такава рязка крачка, аз препоръчвам да потърси отново връзка с човека, който върху действа по такъв ентусиазиращ начин, защото явно човека като такъв като личност, плюс речта, т.е. това, което той ще му каже, има своята сила и така може да получите подкрепа, за да не се борите от позицията, която имате. За мен беше много лесно също и да направя такава крачка, защото в своето ранно детство, от най-ранните ми спомени, аз не съм обичал месо. Моите родители са тези, които всички така нормални, ме заставиха да ям месо, защото така трябва и без месо няма сила. И даже и до сега баща ми помни този случай, когато си помислил, че аз нарочно му оправя някакви номера и нарочно се глезе там нещо, не искам да ям и ме застави. Казва, хъпни го това нещо, просто не го хъпнеш, няма на гънка, няма на училище. Това е. И бащата е авторитет, няма как. И щом го хапнах и го изхвърлих обратно. И тогава човекът разбра, че няма защо да ми насилва. Явно не би понася. Така че този момент с преминаване към вегетариански начин на живот беше без никакъв проблем. Въобще не би липсваше месото. И до такава степен бързо го отхвърлих от съзнанието си като нещо, което служи за храна, че даже не ми беше и гадно да гледам меса. Обикновено знам, че когато човек преминава на вегетарианската позиция на хранене, дълго време пази, т.е. развива се едно такова отвращение към месото и към нещата свързани с месо. При мен даже и това го нямаше. И до сега даже ме питат, добре ли, как е позамириш, е приятно. Гадно е. Наскарят пържени неща, миришат приятно. Тоест протеините, когато ги подложиш на такъв температурен режим, те протеините все миришат по сходен начин. Обаче на мен не ви мириши на скара, а мириши на зеленчуковишници, да речем. Или пък ми мириши на някакви нахутени пържени неща, защото в крайна сметка протеините имат сходни. Въпросът е какво тук в главата останало, тук отпечатък. И до тук добре е да го кажем, приключих на режим йога, започнах сериозна практика, получих и благините от цялата тая работа. Получих и това, което дава йога, който се занимава, знае, който не се занимава и не знае, да започне, защото е за пропускане. И това беше нещото, което тогава се появи при мен неочаквано. Казах си, как може хората да не го правят, след като дават толкова много неща. И започнах своето споделяне. Всичките приятели около мен се извъртяха през моето жилище да ги уча на йога. Никой не се задържа, явно не съм бил добър учител. Но моят ентусиазъм е бил толкова голям, че хора, които сега само като си помислят какво са направили тогава, не могат да повярват. Това е другият ми съвет, че когато получите тази енергия на ентусиазъм и вдъхновеност, непременно изподелете. Защото
все ще си намери някой, на когото да свърши работа. Може от 100 човека един да бъде, но се струва цялото нещо. И така започнах своята интензивна практика по йога. И тогава по много време опитуваше. Много се надявам сега все още да не е така. За храненето, когато човек се занимава с йога. Това бяха ядки, кълмове, много скептичен начин на хранене. Явно по това време това е било разбирането за хранене на човек, занимава се с йога. И на мен откровено не ми се отразяваше добре. Сега вече го знам. Когато започнах да се интересувам от аюрведа и понаучих нещата, разбрах защо така е било. Ами защото трябва да се съобразява едно такова нещо, къде човек живее, в какви условия и каква е така заобикалящата го среда, какви са неговите ежедневни ангажименти като начин на живот, дали има отговорности към някой друг, освен към себе си, и дали се налага да работи, за да изкарва пари. И едно такова механично пренасене на ашрамски начин на живот, занимавайки се с йога в градска среда, е неприемливо. Това си даде и своите резултати върху мен, т.е. тези, които имат малко представа от аюрведа, това означава, че вата доша се усилва твърде много. Т.е. елементът вятър в тялото започва да се усилва, а това усилване най-първо води до промяна на финно ниво, да го кажем, т.е. в характера на психиката. Човек става с по-безпокоен ум. Умът започва да работи по-интензивно и да се занимава с глупости. Тоест, теми, които не са важни, неща, които не са съществени, той ги чопли, чопли, чопли. В резултат на това нещо много често има безсъние или лош сън. И тогава аз не мога да си го обясня това нещо. Добре, де, много старателно, много съвестно, всеки ден си правя своята практика и пранаяма, и медитация, и асаните. И въпреки това усещам някаква такава лека напрегнатост, която идва от ума, който е много активен. И вместо да получа покой, вместо да получа уравновесеност в този смисъл на умиротворение, аз съм като някаква такава струничка, която малко вятър въздухне и трепери. За радост, така много скоро в моя начин на живот такъв, се появи някакво издание от тези сам издат в Русия с много разпространени, на руски език, книжка за аюрведа. Началото ми беше пълна мъгла, защото въпреки че терминологията е позната, предполагам, че знаете, йога и аюрведа, това са две неотделими неща. Просто няма как да са две различни работи. Само че, за съжаление, има книжки само по йога, има книжки само по аюрведа и човек остава с впечатление, че това са две различни работи. Тази книжка много ме впечатли с това, че начинът ми на хранене въобще не е подходящ за мен. И започнах да разбирам, че не може всички хора, занимавайки се с една и съща дейност, да имат един и същи начин на живот, да подхождат по един и същи начин към храната. Имаме си разграничения, типажи, имаме много, много ясно структурирано разделение по типове хора и ако за един е едно, едната храна е добра, за другия може да бъде много опасна. И това предизвика моя много силен интерес към храненето, до такава степен, че около мен хората започнаха да викат, ти сега какво? Йога, чревоугодник. Защото започвам да изследвам рецепти, започвам да експериментирам с вкусове, тия подправки, уния подправки. И понеже съм все пак така свободен човек, в смисъл бижутер и с повече свобода на фантазията и желание за експерименти всякакви, това беше също пренесено и в кухнята, експерименти всякакви. Добре, че сам съм се хранил, никой друг не ми е ял по парата в тези времена, но сам разбирах, че не е много читаво и това, което се случва в кухнята. И тогава разбрах нещо друго, че когато
твоето его те пута да изявиш своите качества, може да стигне до едно такова състояние и да казваш експериментирам. Тоест търсиш. Но търсиш да удовлетвориш своето его. И тогава разбрах, че много по-добре е да следваш. Тоест, в рамките на търсенето да изявиш себе си като качество, като личност, може да го направиш и под шапката на някой друг, който е по-опитен, който е по-важен, в смисъл на територията там, която изследваш. И това въобще не те лишава от възможност да експериментираш и това не те обезличава. Тук засягам един много важен момент, защото от една страна да тръгне да се занимава с йога, това означава или пък някаква друга практика. Но аз казвам йога, защото това е в моя живот. Това означава да приемеш някой да те получава, т.е. да приемеш авторитет. И се оказва, че за някои неща лесно приемаме някой да ни учи, а за други работи не приемаме. И моята опитност показва, че западният човек много трудно възприеме някой друг да му дава ръкъл. Обикновено гледа сам да се бута, сам да изследва, сам да експериментира и сам да открие нещата, което не е доста интелигентно. За тази цел си има наистина хора учители, хора знаещи и ще ти спестят много енергия, много усилия, евентуални разочарования. И това мое следващо откритие в тази посока беше, че хубаво е някой да научи на тия работи. И пак по щастлива съдба при мен се появява и необходимият човек, който ми отвори първо очите за Грисхала. И прословутата Грисхала, в смисъл прословута, че почти всички българи са пострадали от нея, някои детски градини, някои студентски столове и някои неща за обществено хранене. Но Грисхалата е голям мистер, може да ви кажа. Има тънки моменти и когато този мой нов приятел ме въведе в тези неща, си казах, аха, вижте как имало какво да се знае и в тая Грисхала, която е най-добивана Грисхала. И така, аз полека започнах да се пречупвам, ако мога да го кажа, т.е. да разбирам, че е много по-лесно някой да те води в тия води, където ти наблизаш и то отдавна там има опитност. Мисля, че си струва да се замислите върху това, защото един от най-важните моменти в източната случая хиндуизма, това, което е свързано с мен, е човек да има гуру. Т.е. да има някой, който да го наставлява. Сега, този процес по приемане на наставник, на гуру, е доста труден за западния човек наистина, защото ако погледнем строго писанията, какви са взаимоотношенията гуру-ученик, много лесно западният човек може да вдигне ръце, да се обърне кръгом или се тръгне, защото това означава да се оставиш в ръцете на този човек. Тоест ти оставаш послушен. Ти вземаш ролята на слуга. И само като се чуе думата слуга, и вече човек се дърпа назад. Защо? Защото слуга означава да работиш против своето его. От една страна, в цялата йога философия се говори много активно за това. Егото трябва да се гори, егото това, тази практика изгаря, егото онова изгаря, егото много е важно да няма фалшиво аз, фалшиво его, а когато опре в ежедневието, нормалния наш живот, да бъдеш слуга на някого, т.е. да служиш на някого, казваме, о, не, аз имам достоинство, как така ще служи на той или на оня. И това противоречие може да доведе до големи беди. Защото от една страна, човек иска да навлиза в някакви територии, в някакви учения, но някак си, ако може, да бъде независим в това нещо. И неразбирането, че ти пак си независим, въпреки че следваш наставлението на някого, такова неразбиране може наистина да накара човек да се разочарова, че нещата не стават. И в своя дългогодишен опит съм срещал много такива хора, които
напъват се, напъват се, пробват, пробват. Опитваш се малко да, така, да го подбутнеш в правилната посока. Обаче не приема, защото иска сам да намери, сам да експериментира, след време се дочува и казва, че тази работа не е за мен. Много е важно. Много е важно да намерите човек, който да ви наставлява. А дали ще попаднете на точния човек, вече това е съвсем отделна работа. В крайна сметка има и такива критерии, които показват, т.е. обясняват, така да кажем, най-общо гуру, какво трябва да представлява, какви качества трябва да носи. И в наречените такива шастри писания се изборяват качествата на гуру, които сега аз няма да ги изборявам. Който се интересува, това ще го открием. Този важен момент да приемеш нещо от някого е пак като можеш да остави там. Защото ако приемаш от неправилния човек, ще пострадаш. Обаче ако приемаш от правилния човек, печелиш цялата работа. Има едно нещо, което може да ви помогне да се определите, така да се каже. Това е да чувствате със сърцето си. Ако може някой да говори много сладко и увлекателно, обаче ако в сърцето ви не се появи привличане към този човек, може би не е вашия. Друг може да говори много схванато и сковано и да не му е толкова красива речта, обаче ако почувствате, че ви привлича този човек със сърцето си вътре, т.е. не участвате със ума си, с главата си аналитично. Той сега как ми говори, правилно ли говори, съответстват ли качествата написани там на този човек. Защото умът има много, много подвеждаща роля. Затова умът трябва да бъде контролиран, а контрола се получава от нашия, така да го кажем, разум, от наричаното будди. А това будди, т.е. нашето съзнание, се оформя много лесно въз основа на речта. Връщам се малко назад, преди малко това ти казах, че речта е много важно нещо. И тогава се вижда, че речта от точния човек всъщност дава контрол върху вашия ум. А точният човек може да го почувства със сърцето си. Следвайте сърцето си, наистина. Този момент с предаване на знание сам по себе си съдържа това да приемеш някого да ти е наставник. И сега за тази територия аюрведа наречена, не виждам как може да стане човек да се обучи без да приеме някой да го наставлява. Даже един елементарен пример, идват на курса хора, които са се мъчили с една кулинарна книжка, ведическо кулинарно изкуство, която книжка е доста популярна, но там рецептите са малко по-така. И в резултат на някакво така леко разясняване и обучение в курса, нещата започват да стават, а преди това не се стават. И моята идея не е, че нещо говоря от такива рекламни работи за курса, по-скоро идеята, че много е важно да получите точните наставления от точния човек. И в един такъв момент също е много важно да се опитате да прескочите своето его, което ще ви казвам верно. Аз да не се поддавам някой да ми дава акъл. Мога и сам да ги открия нещата. В този смисъл искам да... Само дали не се увлякох. В този смисъл искам да ви разкрия едно такова нещо от гледна точка на тази философия, как различните хора реагират на знанието, когато им се дава и въобще на знанието като такова. Знаете, предполагам, даже сте коментали, че сутринта е говорил за гуните, трите гуни, сега това да си там, така ли беше? И така, когато човек е в предимно сатвично настроение, като е предимно сатва, тогава той приема знанието, защото трябва да се приеме. И знае, че така трябва и това е редно и така е добро за него.
ти следва наставлението, защото трябва да се следват наставлението. И не мисли за това какъв резултат ще му дадат, и не мисли за това какво ще се случи, защото знае, че това нещо, знанието е важно и е важно да се следва. Това е проявлението на сатвагуна. Раджас действа по друг начин. Раджас казва така. Ти първо обиколи всичките неща, виж това, което ще даде най-голяма полза, защото едно учение ти казва, ако правиш това, ще спечелиш и 10 кг по-малко. Бори се до слабо заречение. Друго учение ти казва, ако правиш това, ти ще развиеш своя ум и ще станеш много интелигентен. Трето ти казва, еди какво си. И Раджас прави точно това. Избира си умния неща, от които има полза, сглобява ги в някаква своя схема и започва да върви и казва, ето, аз си намерих своя път. Взел съм и от това, от тук това, от тук това и вървя, защото мисли така е редно да бъде. Това е поведението на Раджас. Тамас, съответно има съвсем различно поведение, Тамас казва така, баста на всичко, няма да позволя някой да ме учи как се живее, защото аз знам най-добре. Имам глава на раменете, мога да мисля, мога да го изследвам този свят, мога да си скъпя по своя философия и ще се карам по нея. Не ме интересува, че някой си казал нещо такова или на това. Моето положение е различно. Аз съм достатъчно умен. Може да си дадете сметка, което и да се намира. Обикновено много ни привича състоянието Раджас. Защото Раджас позволява да изявим именно нашето его по малко по-ярък начин. Да изявим нашето его е неизбежно, защото това означава, че ние имаме качества на личности. Тоест ние имаме характер, проявяваме характер. И каква вреда, че имаш характер, когато това не се разбира от околните? Още повече, нашите заложби, нашите влечения към различните сфери, към различните умения, развивайки ги, ни дават това усещане, че ние се реализираме като личности. До тук всичко е много добре, защото имаме необходимост от това. Ние в крайна сметка сме личности и трябва да го покажем. Но именно раджа състоянието ни кара това да го правим по-интензивно и по-целенасочено и по-целеустремено и да влагаме все повече време и повече енергия в това нещо. Докато именно това е раджас, докато тази наша целеустременост и това наше желание да изявим себе си като личности не започне да разкъсва отношението с околните. Тук също лесно може да се види кой до къде е стигнал в това състояние. И това е опасната страна на раджагуна. Да започне да къса взаимоотношението с близките хора с околните. Пазете се от това нещо. Тоест не губете своите цели, своята целеустременост, не губете своите такива нахъсаности да постигате, но ако това в даден момент започне да пречи на вашите взаимоотношения, тогава не си струва това усилие. Защото това, с което започнах в самото начало, че обмяната, това е нещо, което ни дава живот. Споделянето. Ние ежедневно споделяме с близки, с приятели, с всякакви и това е смисъл на живота, споделянето. И когато ти отрежеш тези връзки и не можеш да споделиш, тогава с какво ти е цялото това да си е да постигаш някаква цел. Няма да има споделянето. Това са така, моите генерални заключения от лутането от едно място на друго, че много е важно да намериш оня наставник правилния, който да ти помага в този живот и да не се притесняваш, че ти се изгубиш като личност там. Другото е вярвайте на сърцето си. Но не го бъркайте с това, което умът казва. Трябва да се научи да разграничавате едното от другото. И аз тук не виждам колко са късно. 5-6 минути. И като допълнение кратко, с
съвсем наскоро, буквално тези дни, поредна дискусия в Фейсбук, тръгна от едно, стигна до друго, но се проявява нещо такова. Аз като така, защитник и представител на юрведа философия и йога, за пореден път така, бях обявен, че се занимавам с нещо архаично и с нещо неподходящо за нас като европейци, особено българи, защото сме по-друга мая, тук българите. Това за мен първо говори за много дълбоко неразбиране природата на, на това учение, на тази философия, защото съвсем елементарни такива представи от мирове, да веднага ще дадат виждането, че независимо човек къде се намира, дали в Европа, дали в Северна Америка, дали в Южна Африка, когато има определено заболяване, то се усилва от едни храни или се отслабва от други храни. Нещата са директно свързани с храненето. Тогава какво означава, че това учение е архично и че още повече е затворено за Индия, за индийците, защото там се е появило и пък там е съхранено. И даже някаква такава интересна постановка беше. И когато имаш 4 месеца държавен сезон и после изгаряш тежеги, какво друго да правиш, освен да сниш колибата и да медитираш. Та затова е възникнала йога, да е, защото няма ли това да правят хората в другите държавни месеци. Има едни неща, които са универсални. И според мен това е много силна страна на йогата като философия, защото именно не разделя нещата по националност, раса, географски признак, как и разглежда като личности. И всеки един от нас спада в някаква категория, която сега да не влизаме в определено време, подробности за душите, но и без да се знае тези души, ако човек се научи да се е научил да следва, много лесно може да вкара някакви промени в своя начин на живот, без значение, че съветите идват от древни писания и идват от някъде там от Индия. Ще си позволя да ви дам няколко общи съвета, които са наистина за всички много дават резултат, без значение кой към кой екипаж спада там. Вата доша, пита или кафа доша. Тия неща обикновено ги пишат по книжките, но мисля, че не може да има вреда от това да се повторя. Знам, че от практика знам, че точно тези правила могат сами по себе си да помогнат много в профилактиката и в оздравяването при някакви заболявания. Едно от важните неща, които трябва да се спазват, е разпорядъка на деня, така да го кажем. Кога се ляга, кога се става и кога човек извършва активната си дейност. Благодаря. Говорим за някакъв идеален вариант. Сега, как при нас се случва точно, и всеки може сам да си яде сметка и само да прецени колко усилия и кога да ги положи, за да може да се доближи до този идеален вариант. Но много е добре, ако човек има възможност да става преди изгрев слънце. Има един такъв отрязък преди изгрев слънце, значи се брама мухурта, който се счита за много сатвично време. Тоест, прибиваването в бодро състояние в този отрязък от деня, сам по себе си, е много добър, защото ти се намираш в тази част от денонощието, която е сатва, която е с много чистота, много добродетели носи. Затова и по това време са успешни практиките да се извършват, и медитации, и всякакви духовни практики. Това е най-подходящото време. Когато станете рано, много е вероятно и да огладнеете, но не се хранете, не закусвайте преди да е изгряло слънцето. Изчакайте да изгрее слънцето и тогава вече може да се храните. Защото нашата активност по смилането на храната не е свързана до голяма степен и с слънчевата активност. И колкото повече напредва деня, толкова по-лесно можем да приемем храни, които са трудно смилаеми и изискват повече енергия от нас. А това са обикновено бобовите, зърнените, по-богатите на протеини, по-концентрираните протеини, там типа на млечните, който е месо, месото е на протеини. И на обяд всъщност трябва да бъде, така да го кажем, най-солидното ядене, най-сериозното ядене, защото имаме пълната подкрепа и на слънцето за това да може да се справим с тази храна, да може да я смелим добре.
След това тази интензивност като хранене трябва да намалява и желателно е вечерта да бъде преди да изгрява слънцето. Сега, имаме и такива неща като географски повеси, където слънцето не залязва 6 месеца, да речем. Разбирате, че това по слънцето да се определяш не е толкова сериозно в такива повеси. Така че горе-долу, където и да се намирате, нещо като 6-7 часа вечер, по това време е хубаво да става вечерята. Или пък ако се храните по-късно, пресметнете така, че последното ви хранение да бъде 4 часа времето за сън. Тоест, ако си лягате от 12, значи 4 часа преди това трябва да си спирало храненето. Това е може би един от най-големите бичове на днешно време. Вечерното хранене, т.е. късното хранене, вечерното е късното хранене. Дали заради работа, дали заради някакви семейни такива традиции, няма значение, но това е най-сериозното нещо в храненето, което може да навреди. Защото има едно такова състояние, че горе-долу от към 9 часа черния дроб се настрои на много активна работа по пречистване на кръвта. И ако в това време и вие се храните, не му давате възможност да свърши тази работа толкова активно, толкова добре. Защото трябва да се занимава с други неща, свързани с храносмиването. А има и нещо друго, че когато се храните толкова късно, за да може да се справи с целият това храна по това време, организмът започва да черпи сили от една от бавностите енергии в тялото ни, нарича се оджъс, или това е охлаждащата лунна енергия в нас, която има нещо като така, друго родено, това е като резервуар с енергия, от който се дърпа за разни работи. Но този резервуар оджъс прави възможно да имаме добър сън. Тоест, когато имаме достатъчно оджъс, ние имаме добър сън и много силна имунна система. И ако неправилният начин на живот намалява този оджъс в тялото, на това отгоре, като част от неправилния начин на живота и това, че ви късно се храните, тогава съвсем взима от оджъската енергия и по естествен начин се получава невъзможност да заспите добре, да спите добре, а по време на сън е времето, когато се пълни този резервуар с оджъс. И така, пиковия момент на пълнене на резервуара, това е точно от към 9 часа до към 12. 10-11 часа вечер, това е върховото състояние, ако спите по това време, това означава, че много мощно зареждате тялото с оджъс. Това означава, че директно работите в посока повишаване на имунната система. Едно също така важно нещо, което влиза малко в разрез с традицията на българина да се храни. Обикновено като десерт се приемат плодове, но това не е никак приемливо от гледна точка на Аюрведа. Плодовете се разглеждат като много капризна храна. Тя не бива да бъде в големи количества, защото усилва ферментацията на червата, което означава може да се получи разстройване на червата, може да се получи увеличаване на ферментацията, съответно това са токсини и газове и отделно, че се повишава нивото на кръвната захар при прекомерна употреба на плодове. Но, както и да е, плодовете трябва да се ядат отделно от всякаква друга храна. И по възможност даже не смесвайте едни плодове с други. Там има едни такива тънки финни моменти, като после вкус, т.е. когато се смели храната в червата, има едно проявление на вкус и когато там, като после вкус, се смесят кисело и сладко, това отново дава ферментация и усилението в червата. А ние нямаме чак толкова опит да преценим кой плод и какъв после вкус ще даде, защото имаме голям разнобой в това, дали са пресни плодовете, свежи и са откъснати в тяхната зрялост, или са откъснати някъде в Латинска Америка, са пътували 2 месеца до тук и не си знаят какво състояние си, какъв после вкус ще даде. Затова това е другата моя препоръка.
Когато ядете плодове, не прекалявайте като количество с тях на едно ядене и яжете отделно от внимание за него, че е добре да не се смесват, което пак кореспондира с първото, което ви казах за плодовете, да не се смесват на едно ядене пресни зеленчуци и пресни плодове. Много така по забавен начин го обясни един лектор. Той каза, защото плодовете са с по-изявена слънчева природа, зеленчуците са с по-изявена лунна природа. Лунната природа е женската, охлаждащата, а мъжката, слънчевата е по-енергична, по-горещата. И той каза така, ако в тъмна стая, т.е. ако в стая трябва да пренощуват група мъже и група жени, има голямо напрежение. В големи стаи няма това напрежение. Същата работа са зеленчуци и плодове на едно място в тъмната стая. Има голямо напрежение. Така, това успях в това време да изкарам като информация. Не знам какви са плановете нататък като организиране, но мисля, че това е достатъчно.